Когато се почувстваш стресиран и притеснен, можеш да използваш собственото си дишане, за да успокоиш тези чувства. Техниката на дишане, квадрат, може да се използва по всяко време и място. Представи си, че се движиш по страните на един квадрат. Започваш от долния ляв ъгъл и докато вървиш нагоре, дишваш дълбоко въздух в продължение на 5 секунди. Когато достигнеш върха и завиеш, задръж дъха си. Започни да издишаш въздуха, когато тръгнеш надолу. Накрая задръж дъха си отново, докато вървиш по долната страна на квадрата. Можеш да повториш тази техника няколко пъти, като се концентрираш на дишането. Мислиш ли, че тази техника на дишане действа? Опитай и сподели дали се почувства по-добре.